За малко го смажа жизите. Таман мина на линията, как мина. Къде бе? На линията пъсне. Не го виждам. Там бе, на камък. Оф. Значи, спаси го 1 милиметър чек. Бе, брат ми, и ти ли бе? И ти ли? Малък сладур. Айде по-нататък. Тук има още един. Гледай. Трима. Ела да виж. Трипъл уилдинг. Така. Опа, това падна. Съжалявам. Съжалявам много. И третия. Ела тука. Оп. Не се дават. Гледай какво става. 3. Айде, пускам ги тук, че да не ги мъчи животинките. Дай ги там да се размножават. Да бе, нека.